Господа, аз съм Георги и някой от вас може би ме познат като Max Gameplay България, но вече отдавна, така да кажа, съм в нов канал и тук записвам. Вече в Max Gameplay България не снимам, както виждате. Ако някой още се абонирал за мен и търси дали съм качил нов клип, дано да има някой, да знаете, снимам тук, линк в описанието. Ето игрите, които записвам. Тук съм започна да Deadpool, но я прекъснах. Така, тук на CS, Open Case, така, на Case клика, рандом игрички. Сега аз снимам на Minecraft Story Mode, ето качвам през ден на нея. И даже имам още последното клипче от епизод първи да кача. И смисъл утре ще го кача. И искам да дойдете и тук да се абонирате за мен, ако клиповете ви харесват. Тогава клиповете ми бяха доста по-лоши от сега, затова елате тук и гледайте клиповете ми, ако ви харесват. И това беше от мен. Линк в описанието. Чао!